Какво каза сега, Слави? Какво каза, майче? А ти къде ходи сега? Стати навън ли? Какво видя навън? Топката. Играхте с топката? А тати какво прави? Другата. С другата топка? А ходихте ли да видите кучето? Кучето. Какво прави кучето? Лай. Лае? И как се казва кучето? Как се казва кучето? Как? Тако. Пак-влако. А кокошките видяхте ли ги? Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Какво правиха кокошките? Нанат. Какво нанат? А ти какво ще правиш после? Пута-пута. Ръца-пръца. Еми съм сау. Добре, като е време за шоу. Еми съм сау. Добре, а ти на колко си годинки? Ана. Нали на 2? Скоро ще станеш на 2. Лятото. Лятото. Летото. Ти кога си? Ходиш. Ще ходиш, да. Ти кога си родена? На 9 юли? Деветой. А коя зодия си? Ак. Зодия. Зодиак. А я кажи как си миеш зъбките? Как си миеш зъбките? Крокодила. С кой крокодил? Си. Бузи. Крокодила Гена. Мухата. Коя муха, бе? Така ли прави мухата? Ззз.